Здравейте всички! Днес ще говорим за Супермен. Това е видео от поредицата 5 факта, а ето ги и тях. Номер 1. Супермен е създаден от Джери Сигъл и Джо Шустър през 1932 година. 6 години след това продават правата си на Detective Comics, които по-късно стават DC Comics. Цената, която DC Comics са платили на двамата, е $130, за да купат правата. Номер 2. В комиксите Супермен има криптонит, който е розов на цвят и превръща Супермен в гей. Номер 3. През 1978 година DC Comics издават комикс, в който Супермен се взява сили с Мохамед Али, за да спрат извънземна инвазия. Номер 4. През 1997 година Тим Бъртън се съгласява да режисира филм за Супермен с участието на Николас Кейдж в ролята на Супермен. Но за съжаление филмът така и не е заснет. Всъщност и по-добре определено Николас Кейдж не изглежда убедително в костюма на супергероя. Номер 5. Първото появяване на Супермен е като плешив злодей с телепатични сили, обсебен от световно господство, а не като герой, от който го знаем сега. Това беше всичко от нас. Ако видеото ви е харесало, палец нагоре, абонирайте се за канала ни, коментирайте и до нови срещи!